Здравейте! Тук отново даваме идея за вашия интериор, който може да го разнообразите с нещо различно и нестандартно, като нашата идея беше да съчетаем секция, библиотека и нещо подсветнато в една стена. Естествено, идеята дойде от гледане на снимки в интернет, както правиме почти всички. Фирмата, която избрахме да ни изработи секцията, ни направи проект по желаните от нас размери, по които работихме всички, като те поискаха от нас да подготвим куфар от гипсокартон, който да поеме обема на рафтовете и да изкараме ел-кабели, които после да свържат със следа за подсветнатите пана. Естествено, къде и как да бъдат изкарани, ни казаха те. Паната и рафтовете са направени от MDF и са компютърно проектирани и рязани с робот. Лайсните са метални, за да могат да издържат теглото на рафтовете, за да не се огънат от дължината си. И са прахово боядисани. По наше желание в златно, естествено. По мое, защото който ме познава, знае, че това е нещо, от което трудно мога да избягам. На снимката ще видите как сме измислили тяхното поставяне между рафтовете. А на всички, които им предстои или вече са в ремонт, пожелаваме успех и здрави нерви. Хубавите неща стават бавно, така че стискаме палци. Надяваме се да сме ви били полезни с тази идея.